Здравейте, приятели! Аз съм Илян Маринов от For Sales и също както това съм шофьор. Предполагам, че повечето сте. В някои ситуации обаче това може да ни изиграе кофти шега и затова ви нося нещо много специално за днес. Това е супер олекотен, практичен кит или комплект за оцеляване при авария. Направо да ви покажа какво има вътре. Това е куфарче, в което имаме няколко аксесуара, които биха ни били изключително полезни при една трудна ситуация. Ще ги изкарам всичките и ще ви ги покажа едно по едно. Може би сърцето на всичко е този Powerbank или батерия. Той е Powerbank реално. Малко е странен, защото има малко по-специални функции. Например, това отдолу е чук. Тук има нож. Има фенер. Аз мога да ви го пусна. Да, има фенер и други сигнални истории. Също така този Powerbank не е с изключително голям капацитет, като тези, които използваме да си зареждаме телефоните. Примерно аз имаме тук един 20 000 мАч. Този целта му не е да бъде с голям капацитет, а с изключително голяма мощност. Сега ще разберете защо. Представете си, че не можете да запалите. Акумулаторът ви е паднал. Можете да го използвате за това. Ето тук отстрани, всъщност може би на тази камера по-добре да ви го покажа, си има изходчета за тези щипки, с които бихме могли да запалим нашия автомобил. Това е целта му. Затова казвам, че не е с огромен капацитет, но е с доста сериозна сила. Ето, включил съм ги. Сега ще ги изключа, за да не се електрифицирам. Това е за запалване на автомобила. В критична ситуация ще ви даде, на теория, не съм го тествал, но би трябвало да ви даде достатъчно ток, за да запалите. Не да се заредите акумулатора, не се бъркайте. Това е Powerbank с цел да запалите. Powerbank обаче върши работа, разбира се, и като Powerbank. За това пък имаме това кабелче с три различни накрайника: Lightning за iPhone, Micro USB за по-старите телефони и Type-C за по-новите телефони. Я да видим работи или не работи. Имаме два USB порта по 2 ампера, 5 волта всеки, което дава около 10 вата. Не е от най-бързите зарядни за телефон, но зарежда телефон. И може да зарежда и два едновременно. Или други устройства. Така че това си е и Powerbank за телефон. Палим колата, зареждаме телефона. Самия Powerbank можем да го заредим първо от разклонител, като това нещо го включваме тук и го включваме с зарежда. Разбира се, помисли се и за това, че може да нямаме разклонител, ако примерно няма батерия, защото сме заредили двата телефона наведнъж и след това ни е паднал акумулатора, нали, става проблем, но можете от друга кола или просто от запалка на кола да си го заредите с този кабел. Какво друго имаме? Имаме един куп накрайници от този тип, които можем да ги използваме с този удължител. И така, на практика можем да зареждаме и лаптоп, най-вероятно някои от тези са за старите лаптопи, или други устройства, които са с подобен тип накрайник. Това си е удължителчето. И какво друго, разбира се, как няма? Помпа. Поне помпата можем да тестваме сега, да видим помпи или не помпи ли. О, идва си дори с игличка за топка. Ха! Ако искаме да се напомпим топката, ето как ставало. Значи тук има такъв накрайник, който използвахме и за запалването на колата и го включваме на същото място, ето така. Тук обаче има една капачка, която трябва да махнем, иначе няма да се получи. Не, това е да монтираме различен вид накрайник. Добре, разбрахте идеята, разбрах. Тук пуснах някаква аварийна светлина, тип полиция, пожарна линейка, нещо, страшна работа става. Как го пуснах, не знам. И тук имаме. Стига бе, работи. Ще му сложа примерно някакъв накрайник. Да речем, айде се едно ще си помпя топката. Нали, това също е аварийна ситуация, да отидеш някъде, да се съберете с приятели, да играете и топката да не е напомпана. Това си е аварийна ситуация. Я да видим.
Работи си. Добре. И това го развинтваме ето така. Какво друго имаме? Имаме други два накрайника, ето такива. Значи този стандартния без никакъв адаптер си е за кола. Окей? А тук имаме, може би, те да знам, за нещо друго. Може би за друг вид топка или някакви такива. Може би това е по-скоро за да си надуем пояс, джушек или нещо такова за плажа. Добре обмислено. Сега аз не съм гледал техническите характеристики до толкова. Това, което мога да кажа, защото го запомних, е, че номиналният ток е 300 ампера, когато дава ток към това нещо, към помпата, или за запалване на автомобила с пикова мощност 600 ампера. 12 волта дава от тук. Което означава, че на практика симулира действието на акумулатор. Разбира се, пак казвам, това ще ви свърши работа само да запалите колата. Не случайно акумулатора е толкова голяма, пак това нещо, което е такова. Няма как да стане. Можете да запалите и тогава вече да ви зареди акумулатора, освен ако алтернатора не е прецакан. Там вече е въпрос за други хора, аз не разбирам толкова от коли. Но този Powerbank е практично нещо, което да си носите в колата. Това нощче, между другото, тук, не знам дали го виждате, ето тук, има едно нощче. Чакайте, виждате ли го вътре? Това нощче, предполагам, че е зарязане на колан или някакви такива неща при катастрофа. Не знам. Има 12, 16, 19 волта. Включване и изключване. Ето сега аз ще го изключа, за да не мога нищо да прави, дори да цъкаш за лампата да светне, няма да светне. Така няма смисъл, ще си съхрани енергията. И това нещичко влиза в този страхотен куфър, който между другото може да е много полезен, ако искате да го държите в багажника, но можете да го махнете, ако искате това да го подарите по някакъв друг начин в багажника. Изглежда legit. Щипки като щипки, какво да ви кажа, с медни такива зъбци отпреде. Не ми се пробва дали удря ток. 300 ампера не е малко, дори да са 12 волта. Така че това е комплекта. Авариен комплект за автомобил. Мяташ в багажника и ти е една идея по-спокойно, когато тръгнеш на пътуване. Драги приятели, ако този продукт ви е харесал, най-лесният начин да си го закупите или най-малкото да разгледате малко по-подробни технически характеристики е да кликнете върху линка, който ви оставям в видеото, т.е. в описанието под видеото. Кликвате там и ви завежда при продукта в сайта на forsales.bg. А пък ако случайно това е първото видео, което гледате, или второто, третото и още се чудите, сега е момента да се абонирате, кликнете върху червеното лого на forsales.bg и го направете, защото така ще получавате известие всеки път, когато качим ново видео с ревю на интересен продукт. Разбира се, кликнете и върху камбанката, моля ви се. Това са излишни неща, които ви казвам в момента, ама вие си знаете. Subscribe, камбанка. Чао!